Думите. Всеки ден се срещаме с думите човешки, пълни с похвали или с обиди тежки. Много често от тях се нараняваме и с празни думи ние се отбраняваме. С лицемерие, лъжа, с дума една, съкрушава се всяка човешка душа. И ние продължаваме зли думи да редим, надявайки се, че така ще отмъстим. Но напротив, себе си увреждаме, когато разярени думите изреждаме. Но лошите думи от те примахни и с усмивка ги замени. Когато другият на теб зли думи мърмори, то ти усмихни се, а нека той си говори. Да, това не ще бъде лесно, сигурно ще се чувстваш нечестно. Може би злите думи ще те наранят и очите ти от болка ще се просълзят. Но тук единствено в Божията сила ще намериш от стрелите сигурна закрила. Пълен мир Исус ти подарява и думите тежки за миг разрушава. Той сълзите ти нежно изтрива, надежда нова в сърцето открива. Какво струват думите, щом са лъжа? Какво са обидите, освен суета? Но сладки са думите в човешката уста, когато носят мир и радост в света. Думата може човек да промени, дарявайки му светли и слънчеви лъчи. Мек отговор отклонява от ярост, а оскърбителна дума възбужда гняв. Дума, казана на място, е като златни ябълки в сребърни съдове.